Здравейте, аз съм Верши. Анди ме помоли да ви представя сайта, който разработваше последния месец. И от нея от общото ни време заедно. Анди е зад камерата и се срамува малко от гласа си. Така че аз ще поема ударите на критиците. Free Debating е уебсайт за дебатьори. Платформа, която позволява да се свързват помежду си, да общуват извън рамките на сайта чрез имейлите си, но най-важното е да си организират дебати, без да е необходимо която и да е организация или институция да им посредничи или да им осигурява място съдии. Би трябвало на сайта да намерите всичко необходимо. Темата, дебатьорите и съдиите. Да, подсещахме, всичко това е напълно безплатно, хостинга вече е платен на сайта, така че остава само да се регистрирате. Това става в няколко стъпки, много е лесно. Не мога да го направя, не мога да го направя. Моля те. Приятно използване на сайта.